Здравейте! Добре дошли в кухнята на моето голямо семейство. Днес ще ви покажа една страхотна рецепта за кюфтенца от телешко месо, които се приготвят на фурна, стават изключително сочни, пухкави и същевременно хрупкави отвън. Нещо, което смятам, че всеки един цели. Имаме 0,5 кг телешка кайма. Към нея добавяме 2 жълтъка. Белтъците съм ги заделила в друга купичка, които ще ни трябват по-нататък за рецептата. 0,5 глава лук, по-малка глава съм ползвала. Сипваме малко магданоз. Две малки филийки хляб, които предварително накиснах във вода и изтисках от водата. Две супени лъжици брашно с една чайна лъжица бак пулвер. Сега ще сложа малко черен пипер. Малко сол. Малко чубрица, която втребваме между пръстите си. Кимян. И една трета кофичка кисел мед. Сега хубаво трябва да помешаме каймата с съставките. Ето по този начин изглежда и вече хубаво разбърканата кайма. Сега ще покрия купата с фолио и ще пребера в хладилника за 1/2 час, за да престои да се довкуси и да се постегне малко. Докато каймата престоява в хладилника, идва ред на картофките, които следва да бъдат обелени за нашата гарнитура. След като обелих картофите и ги измих, сега следва да направим прозръщчета в тях, като внимаваме ножа да не удари дъската и съответно да прережем нашия картоф. Не е нужно чак толкова долу да стига, за да не рискуваме да го срежем. Идеята, когато сложим резанче масло отгоре, то да проникне в прозразите и както овкусено с чесънчето и маслото и копъра, то ще овкуси изцяло картофа и наистина ще се получи един страхотен вкус. Ето ги картофките, които вече съм нарязала на тип ветрило. Сложила съм малко мазнина в тавата и съм ги наредила. Сега към сгорещената тенджерка добавям маслото, копъра и картофа. И изкръсвам. Дърпам настрана и с тази смес ще намазам нашите картофи. След като намазахме картофите с нашата прекрасна смес, посоляваме ги. Слагаме фолио и печем във фурна на 220 градуса. Картофите вече са покрити с фолио и са готови за печене, но моята фурна съм я намалила на 200 градуса и съм пуснала на горещ въздух, защото ще пека на две нива. Картофите смятам около 1 час да ги запека под фолио, след което да махна фолиото и още може би 20-30 минути, не знам, ще ги наглеждам. Но обичам да давам някакво точно време, тъй като всяка една фурна по различен начин пече. Ще пека на две нива, защото искам кюфтетата заедно с картофките да станат, хем да бъдат
топли, а пък и да не седа 2-3 часа, докато ги пекам. Е, слагаме картофите във фурната и се връщаме към каймата, която всеки момент ще извада от хладилника. Ето вече каймата е изкарана от хладилника. Сега следва да си подготвим сместа, в която ще обваляме нашите кюфтета. За целта ще са ни необходими една чайна чаша Корнфлекс, който сега ще разчупа, даже вече почти го разчупих, на блендера, и една чайна чаша галета. Така, да започнем да ги овалваме. Хубаво си намокряме ръцете, взимаме от каймата, топим в разбития бъртък, след което валваме. Да го оформим и слагаме в тавичката. Така процедираме, докато каймата свърши. Ето ги и кюфтетата, които вече са готови, оформени. Сега слагам във фурната да се пекат заедно при картофите. Отивам да приспивам момчетата и след това се връщам отново, за да видим крайният резултат. Така, както видяхте, по-малките вече спът. Мина един час, вече картофица почти готови, т.е. искаме да бъдат златисти отгоре, затова махам фолиото и ги връщам във фурната да се запекат. Мирише страхотно на масло и чесън. А ето ги и кюфтенцата, които вече са готови. Изглеждат по този фантастичен начин. Едно кюфтенце разрязах. Хем за да мога да проверя дали е добре отвътре, хем за да го видите. Ето как изглежда и отвътре. Изключително пухкави и сочни, а отвънка, вижте колко е пухкаво. Страхотно! Надявам се да ви харесат. Наистина, опитайте ги, няма да съжалявате, страхотни са. Пухкави, сочни, отвънка хрупкави, каквито винаги сме мечтали. И най-вече няма грам мазнина в тях, което е фантастично, защото по нищо не отстъпват и не се различават от пържените. Дори не са и поръсни с мазнина, т.е. изцяло така, както ви ги показах, по този начин съм ги пекла. Бон апетит!